Здравейте, прекрасни хора! Честита нова година! Желая ви за вас тя да бъде смислена, благополучна и много пълноценна във всички ваши дела. Днешната йога практика е насочена точно към създаването на нашето ново намерение за тази година. Така че нова година, ново намерение. Ще отворим сърцето си за нея, за това, което ни предстои да ни се случи, независимо дали ще бъде нещо хубаво или някакво предизвикателство в живота ни, което ще дойде за да ни научи на нещо. Ние просто ще отворим сърцето си за новата година и ще се доверим на живота. Така че нека да започваме. Намислете си вашето намерение. Добре, заставаме на нашата йога постелка. Прави. Нека така да изравним ходилата, така че да са успоредни и пръстите да сочат напред. Добре, в поза планина отваряме длани напред, така че да сме отворени за новата година, да сме отворени за това, което ни предстои през нея. Хайде, затваряме очи, хубаво вдишваме, издължаваме върха на главата, издължаваме гърба, прибираме корема, прибираме опашната кост надолу, вдишваме. Дълбоко и бавно през устата издишваме. Вдишваме през носа и бавно през устата издишваме. Още веднъж вдишваме. През носа, през устата освобождаваме всичко от миналата година, всичко ненужно. Добре. Айде, ще поставим сега едната ръка в областта на сърцето, другата ще я поставим в областта на корема, под пъпа. Добре, отново можем да затворим очи, ако сте ги отворили. Хайде, вдишваме, издишваме тук към дланите. И бавно издишваме. Нека усетим тялото си, усетим тази наша вътрешна топлина. Енергията, която се излъчва през дланите ни. Коленете са меки, бедрата леко стегнати, за да поддържаме стабилност. Усещаме постелката под ходилата и връзката на ходилата с земята. Свързваме се с дишането си и с нашите вътрешни усещания, с нашия център. Добре, ако все още не сме готови с нашето намерение за годината, нека се доверим сега на нашата йога практика и така да се оставим, макар и кратка, да се оставим само намерението да изплува в съзнанието ни. Ако все още не сме готови с него, разбира се. Добре, с една дума или изречение намисляме си го. Вдишваме, издишваме. Ако все още не сме готови с него, пак казвам, доверяваме се на тази практика, на себе си и знаем, че съвсем скоро ще имаме намерението или думичката, която искаме да ни води през през тази година всъщност, която вече започна. Добре, хайде отваряме очи. Добре. Заставаме в началото на постелката. Отново изравняваме ходилата, така че да са успорени. Пръсти сочат напред. От тук вдишваме ръце нагоре. Поглеждаме към тавана и издишваме както с ръце. Събираме лопатките. Поглеждаме нагоре към тавана. Вдишваме, повдигаме ръце.
Още два пъти издишваме, свиваме лакти, отваряме сърцето, изпъчваме гърди, поглеждаме към тавана. Огъваме кръста, гърба. Още веднъж вдишваме нагоре. Ръце нагоре. И с издишване пускаме лакти надолу, събираме лопатки, изпъчваме гърди. Вдишваме, издишваме тук. Вдишваме още веднъж. И с издишване отпускаме ръцете още веднъж в тедасана, в поза планина. Длани сочат напред, съвсем за кратко затворете очите. И нека усетим сега енергията, която изпълва горната част на тялото ни, гърдите. И да вдишаме. Хубаво и да изпълним още с прана сърцето, сърдечната област и горната част на тялото. Добре, отваряме очи. Вдишваме и тук с издишване бавничко навеждаме напред и надолу. Можем да свием коленете. Можем да разтворим ходилата малко по-широко от хълбоците или от таза и навеждаме, отпускаме главата. Отпускаме главата, отпускаме раменете и ръцете. Добре, поглеждаме сега напред и изтегляме ръцете максимално към началото на постелката. Хубаво да изпънем гърба. Значи тук може коленете да останат свити, а може постепенно да се опитаме да ги изпънем. Главата отпусната през цялото време между ръцете. Дишваме, дишваме тук. Добре. И връщаме ръцете под нивото на раменете, крака назад за гледащо надолу куче. Тъй като това е първото ни куче за днес, раздвижваме колене. Свиваме, отпускаме. Свиваме, отпускаме коленете. Разтягаме хубаво гърба, не е задължително петите да докосват пода. Добре. Супер. Хайде от тук вдишваме, повдигаме десен крак нагоре. Свиваме колене, коляно, извинявайте, и насочваме максимално пръсти назад. Поглеждаме зад лявото рамо. Дали ще можем да видим пръстите на десния крак? Дишаме тук. Хайде тук вдишваме и с издишване насочваме коляно към носа. Събираме. Вдишваме. Отново връщаме кръка. Поглеждаме над лявото рамо. Виждаме пръстите на крака или пък не. И издишваме. Отново събираме коляно с носа още веднъж. Вдишваме. И издишваме. Събираме. Добре. Връщаме коляното, т.е. стъпалото на земята, разтягаме хубаво гърба. И правим същото нещо. Ако имате нужда от почивка на ръцете, направете, разтръскайте малко китките, раменцата. Добре, и се връщаме към нашето гледащо надолу куче. Айде вдишваме, повдигаме ляв крак нагоре, свиваме коляно, пръсти насочваме надясно и поглеждаме на дясното рамо. Виждаме ли пръстите или ходилото на левия крак? Вдишваме тук. С издишване коляно към носа. Вдишваме. И издишваме коляно към носа. Още веднъж. Отново събираме и връщаме кръка за гледащо надолу куче. Добре, бавничко пускаме колене, заставаме на длани и колене за котка крава.
Добре, дланите са под раменете, широко разтворени пръсти, коленете са на широчината на таза. Хайде, започваме котка крава, вдишваме. И издишваме. Около на гърба. Продължаваме. Бавно, нежно с ритъма на дишането. Още веднъж дишваме отгоре на гърба. И издишваме. Добре, заставаме в неутрална позиция, леко стягаме корема и от тук изнасяме ляв крак назад и дясна ръка напред. Дишаме и хубаво изтегляме. Свиваме сега ходилото, т.е. коляното и хващаме с дясна ръка лявото ходило или глезен и огъваме гърба надолу, поглеждаме напред. Дишаме. Така наречената поза тигър. Добре, връщаме в изходна позиция. Дясна ръка напред, ляв крак назад и отпускаме. Okay. Добре, правим същото нещо с другата ръка и крак. Хайде, десен крак назад, изпълваме, изтегляме и съответно лява ръка напред. Хубаво теглим в двете противоположни посоки. Дишаме. Свиваме дясно коляно, хващаме с лява ръка глезена или ходилото. Хлътваме гръбче надолу, поглеждаме напред за тигър. Дишаме. Добре, достатъчно отпускаме краката. Айде сега котешка извивка, правим гърба. Дишаме тук. И бавничко сядаме върху петите, за да разтръскаме китките малко, да починат. Добре. От тук преминаваме в позата на детето. Събираме палци, разтваряме леко колене. Хайде, отпускаме челото, протягаме ръце, може да останем тук или да съберем длани и да ги изпратим над главата. Може да поставите дланите върху раменете или лопатките или просто да ги държите събрани. Дишаме тук. Изцяло отпускаме тялото. Оставаме се в прегръдката на земята, нека усетим нейната сила, стабилност, сигурност. Това, което всъщност земята ни дава, ни подсигурява. Превръщаме ръцете напред. Поглеждаме към дланите, бавно предползваме корема за сфинкс. Добре, лактите са точно под нивото на раменете. Ако усещате някаква болка в кръста, може да ги придвижите леко напред. Ръцете са успоредни, дланите са на земята, краката са леко разтворени на широчината на таза или може по-широко към широчината на постелката. Раменете са далеч от ушите. Лекичко, съвсем леко енергийно дърпаме лакти към тялото, за да изтеглим още малко върха на главата нагоре и да издължим гръбначния стълб. Поглед е напред. Меко, сияещо лице, отворено сърце. Отваряме сърцето си и се доверяваме за предстоящата година с едно любопитство, какво ни е подготвила, какво ще ни донесе
какво ще преживеем, ще чувстваме, какво ще ни се случи. Отваряме сърцето си за всичко това. С готовност, с доверие. Може да оставите тук или да повдигнете лакти. Дишаме, задържаме тук, още мъничко, за няколко вдишвания и издишвания. Раменете са далеч от ушите, не ги забиваме там. Бавно отпускаме лакти, отпускаме чело на земята, поставяме длани под раменете, прибираме лактите до тялото. За момент разваляваме таза. И бавничко изтласкваме назад за гледащо надолу куче. Добре, поглеждаме към дланите, стъпваме с десен крак между пръстите за висок напад. Повдигаме тялото. Тук левия крак е стъпал на пръсти, десния крак сочи напред. Леко може да свиете коляното, не е задължително да е изцяло изпънато. Добре, хайде ръце нагоре, вдишваме. Събираме длани над главата, поглед нагоре. Дишваме тук с издишване, както с ръце. Отново събираме лопатки, отваряме раменете, отваряме сърцето, поглеждаме към тавана. Вдишваме нагоре сега, изпъваме коляното на десния крак и с издишване свиваме го отново и отново правим както с ръце. Добре, хайде това флоу движение, вдишваме нагоре, изтегляме, издължаваме тялото и с издишване потъваме надолу в както с ръце. Още веднъж вдишваме и издишваме кактус. Свиваме коляно максимално. Добре, чудесно. От тук лява ръка пускаме надолу под нивото на лявото рамо за лесно сукване. Дясна ръка изпращаме нагоре към тавана, поглед към палеца. Хубаво отворете дясното рамо. Добре, достатъчно. Отпускаме ръката, стъпваме в дъска. По желание може да направите виняса или да си преминете директно в гледащо надолу куче. Чатуранга, кобра и гледащо надолу куче. Хайде вдишваме, издишваме тук. Дишваме през носа и шумно ще издишаме през устата. Нека се освободим и да пуснем всичко ненужно. Вдишваме през носа и шумно през устата издишваме. Поглеждаме напред, стъпваме с ляв крак между дланите за висок напад на другата страна. Добре. Десен крак пръстите сочат напред, ляв крак пръсти сочат напред. Леко може да свиете дясно коляно. Пазим стабилност. Хайде ръце нагоре. Събираме. Поглеждаме към дланите. Вдишваме тук. С издишване спускаме ръцете. Събираме лопатки, кактус. Хайде сега с изпълване на коляното. Вдишваме ръце нагоре. И издишваме както свиваме коляно. Вдишваме нагоре ръцете. И издишваме, потъваме надолу. Още веднъж вдишваме нагоре и изпълваме коляно. И издишваме както събираме лопатки, отваряме рамене. Вдишваме. И издишваме, пускаме дясна ръка под нивото на дясното рамо и отваряме. Лява ръка нагоре, поглед към левия палец.
Хубаво бутаме лявото рамо назад. Дишаме. Добре, отново можем да преминем в дъска. Гледащо надолу куче или правим виняса с четуранга, кобра. И се срещаме в гледащо надолу куче и още една така въздишка. И освобождаване на стрес, напрежение, не е нужно. Дишаме през носа и шумно през устата издишваме. Бавно спускаме колене. Добре, и преминаваме в Анахатасана или позата на малкото кученце. Таза остава високо, изтегляме ръце напред, пускаме брадичката или челото на земята. И хубаво разтегляме гърба. Дишаме тук и се оставяме на сърцето да потъне към земята. Сърцето ни всъщност прегръща, целува земята. Дишаме тук и се отпускаме. Оставите бърдичката малко по-интензивно се получава разтягането. Добре, бавно излизаме от тук, пускаме, връщаме таза към печите. Хайде сега ще направим поза Камила или така наречената поза Уштрасана. Вариантите тук са два, ще ви ги покажа, които може да направите тази поза. Стъпваме на пръстите на краката, леко разтваряме коленете, така че да са на широчината на хълбоците. Вариантът е да поставим и двете ръце върху петите или да поставим дланите, все едно имаме задни джобчета, поставяме дланите под кръста с пръсти сочещи надолу, събираме лопатките и изтегляме лактите един към друг. И от тук само поглеждаме нагоре към тавана и бутаме таза напред, докъдето всъщност ни позволява тялото. Другия вариант е просто да поставим дланите върху петите. Отново обаче бутаме таза и корема напред, хълбоците. Изпъчваме хубаво гърди, събираме лопатките и можем да отпуснем глава назад и надолу. Дишаме. Бавно излизаме с вдишване. Малко бавно. Хайде тук ще преминем в позата на детето. Просто да починем малко кръста. Може да го направите в класически вариант. Дишваме, издишваме в областта на кръста. Следващото вдишване бавно го вдигаме. И отново се изправяме на колене, стъпваме на пръсти. Сега отново ще направим камила, само че в малко по-различен вариант. Поставяме първо лявата ръка върху петата, може съвсем леко само с пръстите да докоснете за опора. Вдишваме дясна ръка нагоре, поглеждаме към нея, към палеца, към тавана, вдишваме. И издишваме, спускаме ръката и сменяме. Вдишваме лява ръка нагоре. През цялото време бутаме хълбоците напред. И издишваме. Хайде още два пъти. Вдишваме. Дясна ръка. И издишваме. Спускаме лява ръка нагоре. Вдишваме. И издишваме.
Супер. Добре, отпускаме пръстите на краката, сядаме върху петите. Лекичко ще се обърне към камерата. Айде затваряме очи, нека обърнем длани нагоре. Отново да покажем с тялото си, с маниера си, че сме отворени за изобилието на новата година, за изобилието на това, което ни предстои и въобще за изобилието на живота. Хайде сядаме в лесна позиция. С кръстосани крака. Добре, вдишваме, тук повдигаме ръце нагоре над главата. Към тавана поглеждаме, издишваме, пускаме дясна ръка и накланяме надясно. Поглеждаме от лявата мишница нагоре към тавана. Дишаме, тук стягаме лявата странична част на тялото. Може да поставите ръка зад над главата и още малко да отворим рамото назад, да отворим сърцето си и гледаме към гърдите, гледат, сочат към тавана, дишаме. Още нещо дишаме, дишаме. Чудесно отпускаме главата. Много бавно връщаме в центъра. Хайде сега отново вдишваме, ръце нагоре. И издишваме, пускаме лява ръка и наклоняме на ляво, дясна ръка, отива над главата, разтегляме тялото, без да повдигаме таза. Поглед под дясната мишница, поглед към тавана. И по желание поставяме длан на задната част на главата. Отваряме хубаво дясно рамо назад. Дишаме. Добре, бавничко връщаме в центъра. Хайде вдишваме нагоре ръцете. И издишваме пред сърцето, събираме ги. Хайде да затворим очи, нека поставим дланите една върху друга в областта на сърцето. Вдишваме и издишваме към дланите. Припомняме си нашето ново намерение за тази година. Или пък вече ни е изплувало друго. Коя е думичката, която ще си вземем и ще ни води през тази година? Не на всяка цена, разбира се, а интуитивно, като един наш вътрешен глас, пътеводител. Усещаме дишането си, усещаме сърцебиенето, усещаме топлината на дланите. Как се чувстваме в този момент? Добре. Бавно отваряме очи. Събираме длани пред сърцето, леко навеждаме глава. С благодарност за днешната практика, може би първа за вас през тази година.
Аз, честно да си кажа, започнах още на 1 януари. Тогава си направих първата практика. Тогава си дадох всъщност и намерението за годината. Така че моето намерение тази година е радост и удоволствие. Мисля, че всеки от нас има нужда от това, като разбира се, всеки следва собственото си намерение. Благодаря ви, че бяхме днес заедно и ще се видим скоро. Благодаря.